Леко да преминем към друга тема. Тя е свързана с състоянието на общинските дружества. Какви решения предлагате вие? Да започнем от господин Прошков. Вижте, общината и първо има нужда от интегриран план за развитие и да спрем да работим на парче. Тези избори са знаменателни за София с едно. Напоследък много се мие, чисти, подрежда, така има една активност при повдигната на общината, хаотична бих казал, също на моменти, защото преди една седмица се направи валиране на улица Даниил Крапчев, госпожо Фандъкова, след което машините напуснаха, в момента улицата е разорана и трябва пак да се валира, което са разходи на всички нас от нашия джоб. За този хаос говоря. Искам да ви покажа едно интересно... Да, в моя район, госпожо Фандъкова. Искам да кажете пред всички зрители, кой е отговорен за асфалтирането на улиците. Ние ли възлагаме или вие искам да го кажете публично, пред всички? Сега искам да го кажете. Въпросът не е кой възлага, а кой може да контролира. Районният кмет има задачата да контролира заедно с Да, след което отговорът на изпълняващия в момента длъжността кмет е бил: пратиха ги някакви, се обадиха от общината, защото някой се обадил еди къде си. Това ви е начинът на управление. Това ви е начинът на управление. Това ви е вашия на управление. Това ви е начинът на управление на хаос. Фрезовахте Черни връх тази година, оставихте го 3 седмици фрезован. Изпочупиха колите хората. Защо? Защото почнахте да го асфалтирате в дъждовен ден. Вижте какво имам тук. Много интересно писмо имам днес. Днес има писмо до всички администрации в София, да знаете, защото говорим за големи неща, нали? За глобални неща. Във връзка с изпълнение на дейностите по поддържане на зелени площи, става дума за нашите зелени площи, междублокови пространства, почистване на градинки от сняг, от всичко, преустановете от края на октомври възлагане на каквито и да е работи по договорите. Всичко е до края на октомври тази година. Общината свършва на 1 ноември. Не, вие може би бъркате. Вие може би бъркате. Вие знаете ли, че снегопочистването на градинките, да ви го кажа да го знаете, може би не знаете, снегопочистване на градинки се прави в този бюджет. Винаги е било така. Попитайте вашите, ако имате екип, защото казвате, че имате екип. Знам, защото, но вие сте част от екип, госпожо. Вие сте част от екип. Не може да имате. За разлика от не бъркайте улици с градинки, моля ви. Има разлика. Има разлика. Градинките също се снегопочистват, не се влизат в този манипулационен план и няма възлагане. София след тези избори има голям проблем с финансирането на ежедневната си дейност и вие ще се уверите в това. Това е едното. По отношение на общинските дружества, вече казах, всичко на масата, изваждаме имотите, софийски имоти го закривам, в този му вид то не е нужно. Само което има някакви тежести, трябва да се доизчисти. Стават си публична общинска собственост. 3 години се мъча да прокарам през бюрото на председател на Общинския съвет един доклад, да извадим едни собствености и ги направим публични, защото са зелени площи. Пиша напомнителни писма. Настоявам, няма движение. Защо? Не знам. Всичките имоти трябва да са начин да правим политика. Искахме да правим читалище аудиовизуално. Не стана. Защо е това? Защото там има една протекция. Като се каже имот, всичко заспива. Това е истина. Госпожо Фандъкова, каква промяна трябва да